хора, сега хаквам системата в Brawl Stars. Гледах едно видео как да получиш един як скин. Ей така, но още не го получавам. Не знам дали изобщо е вярно. Карай. Но брат, но гледайте само. Аз всичко така мога да си го отварям колкото пъти си поискам. Гледайте. Това е щупено, брат. Това е щупено. Само ставаше да ти дава герой. Брат, бъгвани. Аз искам да видя дали то скин някъде го има. Ти си правиш. Буквално бъгнах системата в Brawl Stars. Това клипче верно се оказало вярно. Само не получава скин. Просто тук отваряш. Само. Аз мога вярно какво направиха само Brawl Stars. Абе, брат, аз не знам дали сега малко изгубих нещо. Повече няма да го свана, защото е тъп. Това беше много тъп. Това вече и приключи. Ясно. Това беше бъгването на системата в Brawl Stars.